MStore.bg – мод онлайн магазин. Ако и ти искаш да се научиш как да свържеш въртяща Wi-Fi камера, изгледай този клип до край. Здравейте, приятели! Продължаваме с поредицата на въртящи камери, но този път тази камера е малко по-различна. Представяме ви Wi-Fi камера с соларен панел. В комплекта има соларен панел 7 W, който може да сложите вътре 6 батерии литово-ионни, стойка за камерата, въртяща камера с 6 диода, а отдолу може да сложите вашата SD карта, която да записва вътре. Крепежни елементи, USB за зареждане, отверка и болчета и гайки. Ръководство на английски език. Искам да добавя още нещо, което е супер важно. Сега отварям капака на панела, за да ви покажа как изглежда отвътре и да добиете представа как работи. Отвъртаме болтовете. Под силиконовото капаче е бутона за включване и изключване и зареждане на панела с кабел Type-C, който е в комплекта. Отваряме капака внимателно, защото има гумено уплътнение. Той предпазва, за да не влиза вода. Ние вече предварително сме поставили батериите в соларния панел. Каква е функцията на батериите? Когато е нощ, те дават живот на камерата да работи. А когато стане ден и слънцето започне да осветява соларния панел ги зарежда и така този процес се повтаря всеки ден. След като поставите батериите внимателно, затворете капака на панела и завийте болтовете. Сега ще ви покажа как стъпка по стъпка да сглобите стойката на камерата. Стъпка 1. Взимате правия елемент от кутийката и го поставяте върху панела. Слагате си болчетата на местата и завивате с отверката. Стъпка 2. Взимаме малкия елемент от стойката, който ще придържа панела. Нагласяме си гайката да пасне правилно в средата. Взимаме основната стойка и завиваме.
Стъпка 3. Взимате основната стойка на камерата, която ще бъде за стената. Напасвате дупките на стойката и камерата, за да можете да вкарате болчето и да завиете гайката. Първо сложих гайката и след това сложих болта. Ще стане по този начин. Придържайте стойката и леко завийте болта с помощта на малка отверка. След като основата е хваната, долните краища са лесни. Повторете процеса и при другите две дупки. Стойката ни е вече готова. Стъпка 4. Взимате дългия болт и гайката. Първо поставяте гайката на мястото и внимателно поставяте камерата, така че гайката да не падне. За най-сигурно сложете си пръста като стопер. Взимате соларния панел и нагласите отворите да си паснат един върху друг. И след това вкарвате болта и завивате. Стъпка 5. Последна стъпка. Сега ще включим камерата и ще отворим отдолу капачето, за да покажа къде да поставите картата памет. На кабела на соларния панел и на кабела на камерата има две стрелки. Те трябва да сочат една срещу друга, иначе камерата няма да се включи. Ще светнат индикаторите, когато това стане. Сега ще включим соларния панел и камерата вече работи. Отвиваме болтовете на капачето. Има USB за захранване само на камерата, бутон за рестарт, бутон за включване и изключване и слот за карта памет.
Сега ще покажа как да свържете камерата с приложението UCC 365+. Инсталирайте си приложението на телефона и го отворете. Ние вече имаме клип как се прави пълна регистрация, но този ще покажа как може да гледате дори и като посетител. Под въвеждането на акаунта и паролата, вдясно има посетителско влизане. Кликнете върху него и се съгласете с условията. Дайте плюс, за да добавите камерата. Изберете Wi-Fi камера, преди това се уверете, че е включена. Тук си въвеждате паролата на интернета. Сега ще излезе QR код, насочете го към камерата, за да може да го сканира. След като го сканира, ще бъде настроена. Тук въвеждате парола на камерата. Изберете за къде желаете да бъде камерата. А тук ще ви пита къде да складира информацията. Ние вече имаме карта памет и ще складира в нея. Вече сте готови да гледате през приложението. Честито! Ако клипът ви е харесал и бил полезен, дайте един лайк нагоре и коментирайте какво бихте желали да видите в следващия клип. Показвам и настройките на приложението. Когато влезнете в тях, има настройки за карта памет. Ако имате карта памет, те автоматично вече са настроени да записват видеята в нея. Няма нужда да настройвате нищо повече. Благодаря ви за отделеното време. Желая ви успех!